Елате с мен на участие в Оряхово. Тръгнахме и още в началото времето реши да ни изненада. Първо започна леко да вали, след това дъждът стана доста сериозен. Честно казано, в един момент си помислех, че така ще бъде през целия ден. Малко по-късно минахме през София и видяхме, че по планината все още има сняг. Интересното беше, че само след известно време дъждът спря, изгря слънце и гледките по пътя станаха наистина много красиви. След няколко часа вече бяхме в Оряхово. Понеже имахме време до участието, решихме да се поразходиме малко и да разгледаме района около Дунав. Спряхме на едно място с много хубава гледка, точно срещу нас беше и Румъния. След това се разходихме покрай реката и видяхме един кораб. Беше приятно и спокойно. Айде! Здравей! Шакаш ли? Ой, боже! Да не ме захапиш. Минахме покрай един мост, който водеше към кораба, но за съжаление не успяхме да се качим. Не разбрахме защо, но така и не позволиха да влезем. След това попаднахме на едно много красиво място с нещо като малък водопад. Заснехме и едно готино видео там, което вече съм качила, така че може да отидете и да го видите в профила ми. След разходката бяхме вече в ресторанта и лека по лека започвам да се подготвям за участието, като започвам с грим. Тук съм ви снимала малка част от грима, разбира се, иначе имам и други клипчета в профил, които обяснявам подробно. Други така приготовления и сега ви оставям да видите малко кадри от самото участие.